Кога архитектурата спря да бъде красива? Много често ми излизат такива постове в социалните мрежи, в които виждаме този разделен екран с снимки от преди и сега и хората си задават този въпрос, който е много интересен, но отговорът е малко по-сложен, затова ще се опитам да ви отговоря в това кратко видео. Архитектурата и дизайна винаги са отражение на обществото, в което живеем. И тези сгради, които виждаме отпреди, са отражението на тогавашното общество, което в Европа е било главно от абсолютни монархии или феодални общества. И съответно царя или владетеля или местния феодал е искал чрез тези постройки да покаже своята сила и своята мощ. И затова виждаме тези силно декорирани, силно ръчно изработени сгради, които обаче са били предвидени само за елита. По-скромните сгради, които са били предназначени за по-бедните хора от обществото, не са достигнали до нас. И затова първата грешка е, че сравняваме нещо, което преди е било предвидено за елита, с нещо, което днес е предвидено за масово потребление. Истинската революция и промяна в стила на архитектурата се случва след индустриалната революция, когато измисляме парната машина и от тогава развитието на технологиите се ускорява главозамайващо. Виждаме след този период, че повече и повече хора се местят да живеят в големите градове и така трябва бързо да бъде намерено решение как да бъдат построени сгради за тези хора, които да създадат една здравословна среда в големите градове. И така се раждат най-различни движения като модернизма или футуризма. Един от най-важните архитекти в промяната на стила е австрийски архитект Адолф Лос, който пише едно много интересно есе, което се казва "Орнамент е престъпление". Той си задава следния въпрос. Преди индустриалната революция всички тези декорации, скулптури и детайли, които ние виждаме, са изработени на ръка. А след индустриалната революция те могат да бъдат произведени от машини. И правилно ли е тогава ние просто да лепим някакви декорации по сградите, за да те да изглеждат по-стари? Поред него естетиката на индустриалното общество трябва да се промени и много архитекти са съгласни с неговата идея. Също така това отговаря на нуждите да се строи по-скоростно. След това в Европа се случват двете големи световни войни, особено Втората световна война, след която Европа е почти тотално разрушена до земята. И тогава вече има наистина нужда отново бързо всичко да се престрои, колкото се може по-икономично и по някакъв стандарт. И така се променя естетиката. Но това не значи, че естетиката е умряла и че архитектите не търсят красота. И с новите модерни технологии, като 3D принтиране, с параметричния дизайн, може би някаква форма на декорация започва да се връща, но също другия проблем е, че на днешно време тези сгради, които виждаме около нас, вече не се строят от крале и владетели, които буквално са имали безлимитен бюджет, а се строят от инвеститори, за които всяка една стотинка е важна и затова естетиката се е променила. Това е обяснението на защо сградите не изглеждат както са изглеждали преди. Надявам се да ви е било интересно. Ако искате да научите повече за архитектурата, последвайте този канал, последвайте всички мои страници и ще има още такива видеа. Благодаря!